демократично право на всеки е да протестира, а повечето демонстрации в деня на откриването на българското европредседателство с цел да се привлече внимание към исканията на различните протестиращи. Това коментира политическият психолог Антоанета Христова. Тя е на мнение, че много по-успешен ход би бил да се покажат положителни неща пред лидерите на Европейския съюз, особено от страна на опозицията. Защо днеска имаме? Защото естествено тези, които са недоволни, искат да използват фона, да мултиплицират и да постигнат това, което искат максимално бързо и лесно. И от друга страна, да, нека да има тази свобода, но България може да печели и може да печели опозицията, значи аз подчертавам това и опозицията, от умението да покажеш, че можеш по някой път да си наведеш главата и можеш по някой път да спечелиш от позитивно послание. Правителството показва, че се вслушва в гласа на протестиращите и да води диалог с тях, и свидетелство за това са удовлетворените искания и на БАН, и на полицаите, и на миньорите, както и на Софийския университет, напомнят анализаторите. Принципите на демокрацията предполагат правото на всеки гражданин да изразява своите претенции, политически, граждански, каквито и да са те, и то да ги изразява в момента, в който той смята, че ще бъде чут. А в момента той ще бъде чут. И е чут, както се забелязва през последния месец на поведение на правителството. За самото председателство Христова смята, че най-важно е политиците ни да успеят да убедят хората, че всичко, което ще се случва през тези 6 месеца, ще е в тяхна полза.